Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в понеделник, 5 април. В деня след изборите тук остава зона свободна от политически страсти. За сметка на това пък ще отбележа, че днес отвориха детските градини и яслите след поредната карантина. Ето какво ще видите в предаването днес. Театрални представления като подарък за лекарите на първа линия в Русе. Мобилни екипи за плащане на данъци ще обикалят селата, до които няма транспорт. Как на практика се осиновява куче от приют? Има интереси от чужбина. Днес отиваме в Русе, в Пловдив, в Велико Търново, в село Жабокрът. Дано да го произнасям правилно. И село Коняво, още Сандански, Варна, Болярово, Благоевград. Виждате на картата. Ралица Маринова, Галена Паскова и Зорница Илиева. Здравейте! Какви са темите ви днес? Да ни кажете с две думи. Рали, първо ти. Днес ще ви разкажем за изненадата, която русенските театрали подготвиха за медиците от града в навечерието на професионалния им празник, 7 април. Галена, с този симпатичен приятел, кой е той, как се казва? Здравей, Мариана, здравей! Здравей, Мариана, всъщност това е темата, която ще ви представим. Той няма име и е само на 2 месеца и очаква своето семейство. Всички животни тук в зооветеринарния комплекс очакват своите осиновители. Как можете да станете техните семейства, ще видите в предаването. Изключително очарователно бебе. Зори към теб сега. Здравейте и от мен. Свършиха изборите, начетох се на бюлетини и е време да разтворя книга. Ще ви срещна с най-продавания български автор през последните години. От него ще разберем стока от първа необходимост ли е книгата у нас. Много ви благодаря, момичета. Всичко това и още много, разбира се, в следващия час по БНТ. Започвам. Първо към Руса и жеста на местните театрали, те подаряват спектакъл на медиците от града за професионалния им празник. 7 април е той, както разбрахте. Ралица Маринова сега ще разкаже повече. Рали, здравей! Имаме ли връзка с нея? Рали. Здравей, Мариана, намираме се в камерната зала на доходното здание, където се играе спектакълът COVID-19. Да, заиграването на името на пиесата с това на вируса, който предизвика световната пандемия, съвсем не е случайно, тъй като самата постановка се роди още по време на първата вълна и тя разказва за отношенията между двама млади хора по време на икономическата криза, провокирана именно от пандемията. Сега мои събеседници са директора на театъра, господин Орлин Дяков, режисьорът на спектакъл Евгения Евашева и доктор Луис Панайотова, която е офталмолог. Здравейте, господин Дяков, да започнем с това как се роди идеята за тази изненада, която вие подготвихте към русенските медици. Добър ден на вас и на вашите зрители. Идеята се роди спонтанно. Много е важно да покажем по някакъв начин, а ние можем единствено и само по този. Уважението си към тези хора, които така спасяват човешки животи в момента, които са изключително важни за нас. На 6-ти ще бъде безплатно представление за една от болниците, а за другата болница сме подготвили подаръчни ваучери, с които могат да дойдат и да получат две места за всяко наше представление. За мен е важно да има подобен тип контакт. Не е някакси да очакваме само от тях да правят нещо за нас извън задълженията си, защото в тази ситуация вероятно голяма част от медицинските служители правят нещо, което е над и извън техните задължения. Това е начинът, по който ние можем да се отблагодарим, да им пожелая за празника здраве, здрави нерви, да са така физически издържливи, защото това е изключително важно за нас. Дай Боже, продължаваме с Евгения Ваша. Евгения, кажете ни, защо избрахте точно този спектакъл? COVID-19.
Вие казахте в анонса, че нашите герои са поставени в една пандемична обстановка. Какво се случва с двама души, с тяхната любов, с тяхните взаимоотношения, с тяхната работа, с техните приятели, когато преживееш пандемията, когато останеш без работа следствие на икономическата криза, която идва, и по някакъв начин просто темата кореспондира с това, което е в момента навсякъде. Но аз мисля, че не това е важно, кой спектакъл беше избран, а изобщо, че ще се случи да играем за медиците. Тук е моят личен момент да кажа огромно благодаря на всички, които се грижат за мен, за семейството ми. Това е най-малкото, което може да направим, и както каза господин Дяков, единственото, което ние като театрали можем да направим, и може би да бъдем по-добри пациенти, защото си мисля, че в това време, когато на всеки нервите са му на предела, ние забравяме, че когато ние сме натоварени психически и физически, всъщност нашите медици, хората, които се грижат за нас, при тях нагрузката е още по-голяма. Просто да не забравяме на какво те са подложени, и ако може винаги да ги посрещаме с усмивка. И за мен е чест, че ще се изиграе Лови-19, моето представление. Доктор Панайотова, буквално броени минути преди началото на прякото включване пристигнахте. Много ли е натоварено при вас и успяха ли всъщност театралите да ви изненадат с този техен жест? Здравейте. Ами да, наистина беше голяма изненада това за нас. Има работа доста, има много пациенти. Има отлив на тези, които не са толкова спешни, защото се притесняват да ходят към болниците, но наистина болни от този неприятен вирус има. Абсолютно това беше много приятна изненада за нас, защото в момента ежедневието ни е само на работа и тук-там малко разходка в парка за отдушник, но наистина ще е една много приятно нещо да се потопи в магията на театъра в такава обстановка. Вие и вашите колеги, с каква емоция, с какво чувство ще посрещнете тази година професионалния си празник и всъщност ще имате ли възможност изобщо да го отбележите по някакъв начин? Ами отбелязването най-вероятно ще бъде вкъщи, с семейството, на работа с колегите, които ще се видим през деня. Много от колегите ще бъдат на работа, за което наистина трябва да им благодарим за това, че неотменно неделник и празник са на работа. И така, най-вероятно така ще протече нашия ден, нашият празник. Нека да завършим това пряко включване с вашето послание към колегите ви в навечерието на професионалния ви празник. Ами най-вече пожелавам здраве, защото в момента то е най-важно, и не само в момента, винаги това е на първо място, и повече благодарни и доволни пациенти, които да имат повече уважение към тях, защото наистина е трудно винаги всичко да е наред, но се стараем абсолютно да сме насреща за каквото можем. Благодаря ви. Пожелавам ви весел празник, доколкото това е възможно при настоящите обстоятелства. Ние, разбира се, също се присъединяваме към пожеланията за здраве и сили към всички медици. Това е от Русе, колеги. Да, благодаря ти, Рали, за този сюжет. Наистина, местните театрали подаряват своето изкуство, подаряват спектакъл на медиците, които работят на първа линия в града, в знак на благодарност, знак на респект към техния труд и на любов и всички тези положителни емоции. И сега от поезията, метафорично и образно казано, към прозата. Към нещо прозаично, но много полезно. Мобилни екипи от данъчни служители обикалят малките и отдалечени населени места, за да събират данъци и такси от хора, които нямат възможност да пътуват. Пример от Кюстендилско, където заедно с общинските служители беше и нашият репортер Ангелина Дочева. Село Жабокрът е сред първите, в което мобилните данъчни екипи пристигнаха на място. Местните хора казаха, че това е най-удобният за тях начин да си платят данъците. Вера Димитрова е от жителите на селото, които редовно си плащат задълженията към общината. Всяка година си плащам така данъците. Много по-удобно е, не се реда на опашки. Да, някои пъти тук се получават, но в момента няма много желаещи. В Кюстендил е повече опашка, редиш се, а и не винаги имам на там път да ходя и предпочитам тук да си ги платя. Кампанията се провежда за 11-та поредна година, а хората от кюстендилските села могат да се възползват и от 5% отстъпка на данъците за недвижими имоти, моторните превозни средства, таксите за битови отпадъци и собственост на куче. Има интерес. Интересът е повече от страна на възрастните хора, тъй като младото население заплаща своите данъци в град Кюстендил, в дирекцията от местни данъци и такси.
тук предполагам, че няма да има кой знае какъв наплив, още повече, че след изборния дълъг ден, част от хората може би не считат, че трябва тук с облекчение да се възползват от тази услуга. Хората от съседното на Жабокрът село Коняво също можеха да си платят на място данъчните задължения. Този начин на плащане им спестява чакане пред автобусните спирки и транспортните разходи, които много често са по-скъпи от размера на данъка, който трябва да платят. Пътувам често до Грудна, тук е по-удобно. Хубаво е това, което се прави така. Благодарение на нашата кметица, хората трябва да са доволни от обслужването. До тук са минали около 35-6 човека. От 9 часа, значи, че има интерес. Услугата за населението, всички са доволни и непрекъснато питат кога ще се случи това в нашето населено место, за което се радвам, че се отзовават колегите от местни приходи да дойдат на место, за да обслужиме населението. Изнесените данъчни каси по селата улесняват изключително много и хората, които живеят в високопланинските райони. Традиционната данъчна кампания ще продължи до 24 април. До тогава мобилните групи ще посетят общо 25 населени места. Мохамед като не може да отиде при планината, планината отива при Мохамед. Важното е да сме адаптивни. Сега към Пловдив, където кучета от зооветеринарния комплекс в града чакат свои осиновители, които просто да ги обичат. Как може да се осинови куче? Видяхте в началото, Галена Паскова ще ни представи как става това и ще ни представи и част от животните, които очакват своите семейства. Галена. Здравей, Мариана, ние се включваме от зооветеринарния комплекс в Пловдив. Всъщност ние сме на терена на площадката за игра и за социализация на всички тези животни. Аз продължавам да държа в ръцете си този маник, който е роден само преди 2 месеца, пак казвам. Всъщност, наистина лошата новина е, че той е изоставен след раждането си, изхвърлен. Е по-правилната дума, заедно със своите братя и сестри, 7 на брой. Слава Богу, част от тях са осиновени, но ето този прекрасен миличък, невероятен, обичлив, защото не е мръднал наистина, очаква своето семейство. Искам да ви кажа, че той се нуждае, както и всички тези прекрасни кучета, само и единствено от любов. Всъщност виждате, ето това е и поредното животно, пък това е Макарон. Той е само от събота в зооветеринарния комплекс. Виждате, че все още не знае точно къде се намира. Притеснен, но е изключително мил и добър и той очаква своите стопани. Тук котки и кучета живеят в невероятен комфорт и се обичат. Ето ги и част от другите животни. Чувате, може би, лая на всички останали обитатели. Повече обаче, как може да си осиновите куче от доктор Веселин Бекирски от зооветеринарния комплекс. Здравейте, благодаря ви, че ни приемате. Докторе, да започнем от това. Има ли сега увеличение на животните, бездомните в последните месеци? Здравейте. Увеличение на бездомните животни? Не, не бих казал. Няма бум на размножаването, няма или поне ние не сме засекли бум на изхвърлени домашни любимци. Но въпреки това се налага да прибирате и такива случаи. Естествено, непрекъснато се налага. Често ли животни се изхвърлят веднага след раждането? Кучета имам предвид. Това е цяло кутило, т.е. 7 кучета са по-скоро. Не е първото за годината и със сигурност няма да бъде последното. Но са в пъти по-малко, отколкото преди 5, отколкото преди 10 години. И това е хубавото, окуражаващото, положителната тенденция, която наблюдаваме. Тоест, вие правите, извинявайте, прекъснах ви, правите кампании с цел удомашняване, с цел, даже имате и в страницата на община Пловдив, представяте всяко животно с неговото име. Този малкия, казахме, че как ще се казва, примерно Зен, ако някой пък го осинови, може да му смени името. Примерно, да. Кажете ми, доктор Бекирски, как може всеки, който иска да дойде, освен да разходи тук животно, най-вече да осинови? Намираме се на Пазаръчко шосе, 4-ти километър, за тези, да, които искат да дойдат да посетят животните. Ако искате да се осиновите, първо се убедете, че сте готов за тази стъпка. Помислете какво куче точно търсите за дома, за селската къща. Или тоест, за нещо вие имате такова от всички варианти спрямо това какво желае хората какво искат. Да, имаме женски, мъжки, едри, дребни, хванали, по-млади, по-възрастни, всякакви разцветки. Малки, големи. Да, да. Добре е, когато идвате при нас, поне да знаете ориентировъчно какво куче търсите, за да може да ви насочим.
да може да ви, да ви помогнем в избора. Когато вече сте разгледали и избрали, а това може да стане, между другото, всеки работен ден, понеделник до петък, от 9 до 15 часа и в събота и неделя от 9 до 14 часа, с изключение на националните празници. Галена. Ние сме тук, може да оформим документите за осиновяване. Да. Галена. Да, Мариана, прекъсвам ви, понеже имаме въпроси от студиото. Да, слуша, Мариана, тук да. Е мястото да попитам, има ли случаи, в които на разсиновявания, така да се каже, на хора, които са дошли и са върнали куче, което са взели и са казали, не ми харесва, дразни ме, не слуша, ужасен е, ето ви го обратно. Ох, много се надявам да няма наистина, но доктора, разбира се, ще отговори на този въпрос. Съвсем резонно от студиото в София Мариана Векиловска пита, има ли случай на, както се казва, разсиновяване? Т.е. хора, които вече са осиновили, изведнъж ненадено да кажат това. Въздъхнахте тежко, да, Мариана е улучила, да, може би. Да. Неизбежно има такива. Единични, надявам се да не са много. Единични случаи са, но го има и всеки е много тежък, защото кучето се връща при нас, след като е поживяло в нечий дом, след като е било обгрижвано и обичано, само то единствено, и изнъж отново се връща тук между десетките себе подобни. Да. Ние виждаме и кучета на по-голяма възраст. Не случайно, мълчегано може би няма да го пускаме, но всъщност това са животни на различна възраст, нали? Да. Те също очакват своите осиновители. Очакват и то отдавна. Особено виждате тази, тя вляво, възрастна, възрастната е женска. Да, казва се Чара и е в приюта над 3 години. Беше си възрастна, когато я прибрахме, а сега вече сега муцунката вече е допочтена. Да, тя разбра, че говорим за нея, Чара мила. Всъщност не е толкова трудно. Какви са стъпките? Идваме тук, решаваме, харесваме, примерно Чара или Зен, или който и да е от вашите обитатели. Какво следва от тук нататък? Те са кастрирани, обезпаразитени. Те са кастрирани, обезпаразитени и вакцинирани против бяс. След като го харесате, оттам нататък е чисто лесно. Бюрократичната работа, оформянето на документите. Отнема... И го вземаме веднага ли? Да. Да. Самото оформяне на документи отнема около 15 минути. Трябва да от вас иска лична карта, за да мога да ги оформя. Да си носите на шийник и повод за избраното от вас куче. Това е много важно. Да. Тук нито подаряваме, нито продаваме на шийници и поводи, носете си. И се заплаща една такса от 23 лева, която е за ветеринарния паспорт и поставянето на електронния идентификационен чип. Но е важното да напомним, че тези животни, осиновени от приюта, са освободени от такси, нали така? О, да, да. Животните, осиновени от приюта, ако са кастрирани, са освободени от данъци и такси до животно. Ако са като този дребосък, прекалено млади, за да бъдат кастрирани, са освободени от данък за текущата година, защото сме поставили електронен чип. А ако в течение на тази една година, когато кучето съзрее достатъчно, върши необходимата възраст, собственика го кастрира, отново влиза в сила това положение за освобождаване до животно. Сега, доктор, е малко странична тема, обаче Пловдив не е толкова известен с кучетата си, а с безброй многото си котки. Котки да искаш в Пловдив, Мариана. Той и се множат, е така, ето вече. Там е поредният представител на котешкия рай в Пловдив. Не знам, в София сигурно си имате кучета, но ето това е едно от новите попълнения. Между другото, той е безкрайно любвеовилен, виждате го и даже въобще не се притеснява от съвсем нов е. Въобще не се притеснява от кучетата, явно си расте тук в хармония, но как се справяте с котешката популация? Въпреки, че хората обичат да ги хранят, но и кастрацията също там е много важен момент. Как се справяме? Еми, по подобен начин, като с кучетата. Ловим, кастрираме и връщаме обратно на местата за залавяне. Единствената разлика е, че приюта няма отдел за котки, те не остават тук и не може да си осиновите котка от приюта, макар че съм имал такива запитвания. Сега, който иска коте, може да има достатъчно безстопанствени в града, да. Може да си вземе, да си кастрира и да си го удомашни. Но много важен въпрос, понеже стана ясно, че има и много хора, които са осиновили, хора, живеещи в чужбина, които са осиновили животно. Знам, че пътя е по-труден, но дали вие проследявате след това, да кажем, доброто им състояние и дали хората се грижат както трябва за тях?
за осиновените в чужбина просто нямаме физическата възможност да го направим. Единственият начин, по който може да се проследят, е снимките, които качват в... А те качват ли? А качват, да. А вие как виждате вашите бивши питомци? Как са? За завиждане са. Добре, надявам се всички тук други да са за завиждане. Колко животни в момента чакат за осиновяване и колко са осиновени от началото на годината и така да завършим? В момента в приюта тук в Пловдив има 80 кучета, всичките са за осиновяване, като започнем от ето такива и свършим с възрастни дами като Добре, Чара. Само онзи господин не разбрах как се казва. Добрин. Добре, ами да не пропуснем доктора Бекирски, много ви благодаря. Мариана, да не се обиди Добрин, дума не казахме за него, завършваме с него, ето го и Добрин в цялата му прелест, който също очаква стопани, разбира се, Чара, тя пред камера, като види камера и тя като мен. Това е Мариана. Сърце само се иска за това да дойдеш тук и да си осиновиш кучи. Благодаря ти много, Галена, за сърцето, с което представи този проблем. Дано да успеем да помогнем на кучетата и там, където си ти, и на много места в България, където има домашни животни за осиновяване, със сигурност зависи от нас колко такива бездомни кучета или котки ще има. Защото ако се погрижим, ако първо си направим сметка, както и каза докторът, какво куче ни трябва и можем ли да се грижим за него, имаме ли времето, силите, енергията, а и парите, ако щете, дори и тогава да си вземем животно и да го гледаме осъзнато, а не обратното, просто емоционално да вземем и след това да го изоставим. И също така да се погрижим за това, ако не желаем да имат потомство нашите домашни любимци, да ги заведем на ветеринар, за да няма такива бездомни животни после. България в 60 минути продължава след малко с проект, който дава възможност на хора с увреждания да работят и да живеят достойно. И още до края на предаването. В Сандански заработиха нови дигитални автомати за паркиране в синя зона. Ще ви покажем единствената на Балканите фабрика за метли. Идеи за великденска украса. Как се прави декупаж? В Сандански заработиха два нови така наречени паркомата за синя зона. Новите машини позволяват бързо, безпроблемно и навременно плащане, което ще улесни хората. Системата е изцяло дигитализирана и вече няма нужда да слагаш талон зад предното стъкло на колата. Повече за новите устройства разказва нашият екип на място. В няколко общини в цялата страна има тази иновативна система, но в Югозападна България, именно в град Сандански, за първи път тази система се внедрява. Доколко тя улеснява хората, доколко ще се премахне човешкия ресурс, ще ни разкаже сега господин Секулов. Здравейте! Здравейте, БНТ! Какво улеснение е за жителите, за гостите на Сандански и тази нова система? Новата система не е съвсем нова, обаче е достатъчно интелигентна и модерна за нашето време. Системата улеснява до такъв степен, че винаги е на место. Системата е автономна, не се нуждае от никакъв вид електрическо захранване. Друго, което... Тя всъщност виждаме, че е с соларен панел, зарежда се от слънцето. Точно така, с енергия от слънцето. Единственото нещо, което са необходими гражданите да направят, е да си знаят точния номер и букви на автомобила. Може ли да го демонстрираме сега? Значи трябва да си знаем първата буква, регистрационния номер, разбира се, и последните две задължения. Точно какви действия са необходими да предприемете, за да заплатите услугата. Като първото нещо е да натиснете тук. Като всяко устройство, да. За да тръгне? За да тръгне. След което въвеждате как е номера на... Примерно да хванем този джип. Или кажете номера на вашия служебен автомобил. След което... То си изписва платете с монети. Заплащаме с монети. Системата е изцяло цифрова. Ние получаваме веднага информация, че еди кой си номер автомобил е заплатил за определен период от време. Как могат да получат повече информация гражданите? От днес, от понеделник, разбрахме, че ще има и в по-големите вериги възможност да го заплатят. Как ще става това? Точно така, и това е истината. В търговската мрежа, на достатъчно места в града, ще има са поставени устройства, през които може да влезат, да заплатят, пак по същия начин, само да знаят своя номер на автомобила.
друго нищо, нито да се връща при автомобила, нито каквито и да е други били действия. Значи това номерче си стои в мен, господин Секулов, нали? Да. Точно така, за да си е за моя информация. Господин Петканин ще ни каже от днес, от понеделник, освен че ще има и на други места още един такъв апарат, но ще има и възможност от големи търговски вериги. С какво ще обозначите хората, за да могат да се ориентират, както и жители и гости на града, за да се ориентират къде всъщност могат да заплатят и как да стане това? Значи на търговските обекти ще има тази табела, поставена на входовете. А в началото на всяка улица ще бъде тази табела, която е изписана на български и на английски. Тук ще пише търговски обект, къде точно се намира. Другото нещо, което е, може да се сваля мобилното приложение MobZoo. А това е още по-лесно, защото да, с QR-кода всеки има мобилен телефон. Да, тъй като град Сандански е курортен град. Имаме посетители от много чужди граждани, чужденци. И за тях ще бъде по-лесно, и за самите граждани на общината ще бъде по-лесно. Ние сме убедени в това. Както каза господин Секулов, самото улеснение, че спираме да търсим хората по улицата, а знаем точното местоположение на местата, откъдето може да се закупи билет. И да не се връщаме до колата. Примерно, вие ако сте спряли в края на улицата, паркомата е тук, взимате си, продължавате. Няма нужда да се връща до колата. Да. Тези табели ще информират този знак. Да. Не знам дали го казах, паркомата работи с монети от евро, което е улеснение на чуждите граждани. И в най-скоро време ще бъде достъпен и за дебетни карти. Още по-добре, благодаря ви. Това означава, че ставаме още по-модерни, още повече в Европа, точно по този начин, без да е необходимо да търсите човека, който да ви заплати, да ви заде такова бонче, след това да се преценявате дали чакате за втори и за трети час, преценявате доколко и как. Не е трудно, щом боравим с мобилни телефони, значи ще трябва да се справим и с това. Със сигурност. България в 60 минути продължава да търси добрите хора и истории. И да ви ги показва, разбира се. И ето какво намерихме. Показвали сме ви, и то не веднъж, социална чайна, която ангажира млади хора, израснали в предизвикателна среда. Сега към модерно бистро във Варна, което дава работа на хора с увреждания и възможност да се научат да готвят. Това е проект на Висшето училище по менеджмент града, който е първи за страната ни такъв проект. Даниела Цекова разказва повече. Намираме се в най-новото защитено работно място, където 15 младежи с различни увреждания ще намерят своята работа. Ето виждате сега тук вече кухнята работи и се приготвят сладкиши, нещо, което ще могат да се научат и младежите. Освен че това е една супер добра инициатива, нещо, което е много полезно за младите хора. Сега ще разберем историята на Пламена, с която се запознах преди няколко години. Първо в театър Феникс, след това с нейната втора стихосбирка и първа и втора вече. Плами, здравей, кажи ни как се възприема, когато един човек с увреждания започва да търси работа и каква е твоята история и връзка с френския? Здравейте! Здравейте на вашите зрители! Моята история е доста дълга. Ще опитам в кратко да ви кажа, че аз всъщност имам две висши образования. В момента преподавам френски на индивидуално предвид обстановката и скоро започвам работа тук, тази добра възможност. Аз съм срещала работодатели, които имат желанието да ме наемат на работа, но просто администрацията или условията ги затруднява. Те всъщност срещат много по-голяма трудност да наемат един човек, административно и документално, така да го кажем, отколкото един, който е в норма и няма никакви други странични увреждания. Аз искам само да кажа, че хората с увреждания са като обикновените хора с малки ограничения. Просто трябва, освен ние да се адаптираме към средата, която ни заобикаля, било тя инфраструктура или социална, трябва и самата среда да се адаптира, да се научи да работи с нас. То аз обичам резултатността. Пътя ми харесва, харесва ми и резултатността. И като ми каже някой не става и някакси получавам някаква уртикария, честно казано. Но пък тук има хора, които помагат нещата да се случват. Сега повече за тази възможност
за това защитено работно място. Ще разберем от Цветелина, здравейте, какви точно възможности давате на младите хора с различни увреждания. Предприятието всъщност е едно действащо бистро. Нали, с създадена така много ясно организирана екипна инфраструктура от позиции, така че ще имаме екип от хора, които ще съчетават длъжности и по този начин младежите ще могат да минат през различни позиции и всъщност да намерят мястото си най-добре в екипа на едно действащо предприятие, което осигурява хранителни услуги, както е тук. Примерно Пламена ще започне като отговорник търговска зала, но ще има възможност да мине през кухнята, през различните позиции. Ще имаме помощни готвачи, ще имаме помощници в кухня, сервитьори. Освен на тези умения, на които ще ги научат тук, важен и психологически ефект. Галя, кажете ни, особено в тази социална изолация в момента, пандемия, ограничения, за тези хора какъв плюс е това? Ами, мога да кажа, че това е един дълго очакван и положителен социален ефект. Всички ние сме безкрайно развълнувани и щастливи, защото много отдавна чакаме този момент. Бизнесът да протегне ръка, да бъде създадена нормативна база, да бъдат създадени достъпни и защитени работни места, където наистина с много подкрепа и с много внимание нашите младежи да усвояват нови умения, да усвояват нови професии, така че да бъдат конкурентно способни на пазара на труда. Това е една голяма, голяма, дълго очаквана стъпка в тази посока. Благодаря ви. Аз пожелавам успех на тази дълго очаквана стъпка. За сега проектът е 18 месеца. Пожелаваме му успех и по-нататък. Дано да им успех и да послужи за пример на много други бизнеси в България, защото там трябва да вървим. Да бъдем все по-толерантни и приемащи към хората, които, нека така да ги нарека, различни от масата хора, независимо по какви показатели. Сега продължаваме с друга, много различна тема. При последния локдаун Франция обяви книгите за стока от първа необходимост и остави книжарниците отворени. Дали пандемията промени пък нашето отношение към книгите? Те стока от първа необходимост ли са за нас? Можем ли чрез тях да запазим нормалността? Зорница Илиева ни среща с Стоян Николов Торлака, автор на 7 романа и една публицистична книга. Да видим тогава колко е важно да бъдеш писател и как се храни къща с писане. Зори! Здравей, Мариана! Здравейте, уважаеми зрители! Наистина чудна тема и чудни гости. Аз ще ви запозная не само с автора на най-продавания роман в България, Стоян Николов Торлака. Здравейте! Здравейте! Но и с жената, музата на твореца. Това е жената на писателя. И ако Мариана се чудиш откъде ми е позната тая жена, това е от петък. Това е майката Ани, с която и нейните трима сина, с която поздравихме всички деца на България, защото почна ваканцията пролетната, където се чудехме какви идеи да дадем на децата. Децата, виждате, аз тогава ви обещах, че гарантирам за тези деца, че много се обръщат към книгата. Ето защо това е така. Всяка крушка има опашка. Просто в това семейство не само се чете, но се и пишат книги. Сега, да започнем. Кажете ми наистина, може ли това да е нашия ключ към нормалността? Книгата. Книгата. Дори да не сме автори да си ги пишем, това ли е начина да преминем през това голямо предизвикателство, опитите да поудеем, които ни идват от всякъде? По принцип, естествено, че книгата може да е някакъв начин да се спасяваме от каквото е да било, защото всъщност ние влизаме в други светове, които могат да направят така, че по някакъв начин да понесем по-лесно реалността. Естествено, това е един от подходите, които може да бъде използван и който от хилядолетия показва, че работи. Добре, вие сте не само автор на тези 7 прекрасни книги. Казвам прекрасни, защото наистина и хубаво цветно изглежда, добре са оформени с много стил, така че поздравления. Но сте и глава на това семейство, три момчета. Храни ли писателя семейство с книга? Както на времето музикант къща не храни, тръгна една така сирахомилска теория за творците. Верно ли това нещо? Вие какво ще кажете? Ами то това е една от основните мотивации, които ме накараха да почна да се занимавам с писане, защото аз съм от Северозапада. В Северозапада, когато ти кажат не можеш да го направиш, отговорът ти ли ще ми кажеш? И от тук нататък се започва с това. Аз дълго време слушах такива неща.
Всъщност да кажем на нашите зрители, ако не са чели този роман, това е най-продавания роман, български, на жив български автор. Всъщност това е роман на всичко отгоре, написан на диалект. Нали така? Аз ще попитам жена Вяни как се живее с творец и как е семейния бюджет. Вие ни намерете наистина нещо на северозападен. Ани, кажи ми наистина, грее ти лицето? Това за пред камерата ли наистина е хубаво, интересно и си има и бюджет така семейен, когато семейството се издържа от книги? Ами интересно е, разбира се. Особено това, че докато той си пише някоя от книгите, той живее вътре. И все едно не вкъщи изобщо, после като излезе от, примерно когато пише Ивайл Цар, като излезе от писането и нещо, ако му кажеш битово... Минава между капките. Домакинските тревоги не го вълнуват. Да, толкова е над нещата в този момент, че казва, бе, аз до сега съм трепал татар и ти тук за бойлера ми говориш. Добре се живее и книгите наистина могат да бъдат стока от първа необходимост. Гледам и трите момчета. Рове тук в библиотеката. Ние се намираме в един чудесен литературен клуб. Тук много книги се представят, включително и на Турлака, така че мириша на книги, мириша на спокойствие от тази тревога. Греят ви очите. Искам да попитам момчета. Ваканцията, четвърти ден. Вие прочетохте ли книжка? Чи? Не може да бъде животно. Се казва твоята книжка? Да. Я, брат, ти да каже на Мариана какво прочете. Ами аз през ваканцията прочетох четвърти час на Хари Потър и се съм на пета. Тоест още четвъртия ден си прочела една книга, почна втора? Да. Да. Обичате ли миризмата на книги да ги нареждате? Ами когато си я прочета, да. И по принцип. Намери ли нещо, с което да поздрави Мариана и зрителите на Северозападен? Ами в контекста на ситуацията, която е от прясна от вчера, съм намерил нещо, само искам да уточня, че Северозападен роман беше най-продавания тогава, когато излезе. Да. Сега си има други книги. Коя година е това? 2014 излезе той, продълженията му са три, а пък тези вече са си по друга тема. Да видим какво ще ни поздравиш. Без най-нецензурното от Северозапада, ако може. Аз ще се опитам да изключа нецензурното. Да. Ами това е края на книгата, самия край. Добре. Да осъзнаеш с празнията си глава, че като ги погледнеш отстрана, работите ти не са чак толкова зле. И че не трябва да се буценявчиш, все едно си станал с газа нагоре. И че това, дека го имаш, нищо му нема и че трябва да не ламтиш за още, защото огробищата горе на ветровития обаир нищо не може да отнесеш. Благодаря ти за тези мъдри слова. Наистина беше балсам за моята душа. След като отразихме изборите, да отворим и тези прекрасни романи на вашето семейство. На добър час ви желая в писането и в четенето и в хубавия живот. Наистина, може би сме провокирали някой да се замисли, че книгата си е стока от първа необходимост и е начин да бъдем щастливи и спасени. Бентли... Спасени в нормалността. Бентли няма да си купувам скоро, но да се живее нормално може. И да си купим книжка може. Може. Ако няма пари от библиотеката. О, да. Много поздрави, Мариана от Велико Търново, така да завършим. Благодарим и от нас за вас. Това, което прочете, с това, с което завършва Северозападния роман, неговия автор важи за всички ни, не само за политиците. Да живеем в настоящето, да даваме радост и любов и да получаваме радост и любов. Това е най-важното, а не какво имаме. Колкото до книгата, тя може да бъде хубав навик или липсващ навик. Зависи от родителите на децата. България в 60 минути продължава след малко. Как се правят метли? И има ли пазар за тях в съвременното ни ежедневие? Има ли място, къде този занаят все още се практикува? Отговорите ще ни даде сега Румяна Стефанова. Thank you.
Сортиране, оформяне, връзване, шиене, почистване, изрязване и балиране. Това са етапите, през които преминава направата на една метла, след като растението метла, или известно още като сорго, вече е ожънато и прибрано от полето. Едно от най-благоприятните места за отглеждането на метла е в Боляровския край. Там се намира и единственото място на Балканския полуостров, където се произвеждат метли за бита. Преди близо 50 години започнали всичко да правят на ръка. Днес машините подпомагат процеса. На месец се правят около 8-9 хиляди метли. Годишно се използват 120 тонна суровина, но освояването на майсторлъка не е лесно. Трудно е. Трудно може един работник да, нали, така, продължение на месец или два да се научи, за да прави метли с качество, което, нали, изисква пазара. Трудно се намират, но трябва да погледнем малко по-сериозно към заплащането на хората. Лесно ли се правят метли? Отскоро разбрах, че сте на машината. А, да, малко е трудничко, трудемко си. Не е лесен процеса. За мен е лесно, за новите хора не е много лесно. Привлича ма работа, като изслушам с просто звука и ма привлича. Българските метли се търсят най-вече в Гърция. Преди години боляровските метли са се пласирали в Германия, Франция, Румъния и Чехия. Интересът към метлите и в България расте. Просто някъде до края на месец юни производствената програма ни е запълнена. Просто не можем да сварим, да произвеждаме такова голямо количество метли, каквото пазара го иска. Има изключително голям интерес. Основната метла, която се търси на пазара, е метлата с дълга дръжка и метлата с къса дръжка. Това е традиционното производство, което, нали, правим при нас. Е, сега, виждате и тук, нали, има някои така по-разкрасени, но това са, нали, като цяло по-малки количества. Метлите към момента печелят срещу пластмасовите четки за почистване. Вижте, метлата не е пластмаса. Знаем много добре, че пластмаса е свързана в природата. Трябва стотици години, тя, за да се разложи и още повече замърсява. Това е растение, растителен отпадък. Дори да попадне в природата, то бърже се разлага и не причинява вреда на абсолютно никой. Не се притесняваме от пластмасовите изделия. Напротив, ние сме конкуренти на тях. Тя да мислят. През последните години все повече се засилва интереса към по-нестандартни метли и такива предназначени за Хелоуин. Въпреки това обаче съвета на майсторите за хубавата метла и нейното съхранение е един. Най-важно е материала. Материала. Трябва да е хубав, тъничък, жълт, тогава става хубава и метлата. Когато, нали, я вземете метлата, трябва да се изправи нагоре, за да не се подгъва, иначе се подгъва и по-бързо. А в единственото място за производство на метли в България не спират да работят, за да изпълнят заявките. Процесът е затворен от отглеждането на растението, изработката на метлите и оползотворяването на остатъците от стеблата и семето на растението. А майсторите на метли се надяват, че спомагат за по-добрата чистота в ежедневието ни. Ето сега и метлите, кой е казал за тях, че остават в миналото ни? Очевидно има хора, които ги произвеждат и хора, които ги ползват. А има ли някой, който да няма метла вкъщи, а? Едно училище в Русе опровергава твърдението, че вече няма интерес към професионалното образование. Доказват го самите ученици с умение и самочувствие, които демонстрираха в националното състезание най-добър млад строител. Става дума за децата от професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия, за които разказва Роман Сушков. Състезанието привлече интерес с възможността учениците да покажат практически умения. Експерти от Регионалното управление на образованието, Камарата на строителите и Русенския университет бяха сред оценяващите. Виждате с какъв хъс и ентусиазъм учениците, които са подготвени при нас по строителни професии, по професии от направление изкуства, се втурват в предизвикателство, което днес им се отправи. Ако трябва да насърчите децата в тази професия, какво бихте им казали? Бих им казал, че трябва да се гордеят с тая професия. Тя, откакто сме излезли от пещерите, винаги е имало и ще продължава да има. Ние живеем в сгради, учим в сгради, работим в сгради, пътуваме по магистрали, тунели и мостове. Тя е търсена професия. Каквото и нещо да се случи с някаква друга професия, това няма как да свърши. И имат бъдеще. Учениците участваха в общо 4 състезателни дисциплини от областта на строителство. Кое е най-важното в шпакловката?
Еми да се направи прецизно, а и трябва да се нанася по определен ъгъл. Не трябва да е много прилепнало към платното и не трябва да е много наклонено. В бладжийската работа все пак какви са основните грешки? Цветовете. Те са най-основната грешка, защото понякога не се комбинират правилно и не става хубаво. Кога падат плочките? Ами плочките падат, когато няма добро сцепление между самата плочка и лепилото, т.е. когато стават кухини или когато има влага в стената. Кое е най-важното в зидарията? Ме най-важното е да е право, да изградим стената по-точно. В състезанието се включиха и ученици от паралелката по интериорен дизайн и компютърна графика, които показаха умения в областта на керамиката. Първоначално се започва с една основа, което е тръба. И около тази тръба се увива глината, то е като платка. Тази платка се завива около тръбата, която всъщност държи цялата конструкция. След като постигне консистенцията на глината и е възможно тази тръба да се извади, се изважда и тогава се оформят и тези ажурни дупчици. Състезанието продължи общо около 2 часа. За победителите предстои изпитание на регионално и на национално равнище. Трябва да ви кажа, че и по двете направления, и в строителство, и в изкуства, трайно, може би от 4-5 години вече, имаме 100% прием, което е гаранция, че качеството, което предоставяме в нашата гимназия, е на нивото, което удовлетворява учениците и учителите. Освен морална награда, победителите в състезанието ще получат възможност да стажуват в чужбина. И сега за тези млади хора, с които ви срещнахме току-що, ни разказаха наши зрители, ние ги заснехме и ви ги показваме, така че всички ние да им се радваме. Можете и вие да направите същата връзка към нас и обратно. Ето тук, през страницата ни във Фейсбук. Там, освен че публикуваме крайно интересните и невероятни репортажи и преки включвания на нашите репортери от цяла България, на кореспондентите, на екипите ни в телевизионните центрове, също публикуваме, те и пишете и вие и давате идеи за това какви истории да разказваме ние, това, което вас вълнува, хората, които ви вълнуват и такива всякакви сюжети, които биха били интересни на всички вас, нашите зрители. Та! Давайте ни идеите там, ние ще ги заснемаме и ще ги отразяваме. Освен това там, тъй като наближава Великден, можете да избълвате с чиста съвест всичките си снимки на козунаци и яйца, които мрежата вече плюе и не ги иска. Да, дошли са ни до гуша по празници, ако е Коледа, питки, елхи, погачи, ягнешко или там някакво месо печено. Ако е друг празник, Великден, яйца и козунаци, но тук всичко е добре дошло. Така че публикувайте ваши снимки, нещата, които са ви развълнували от вашето ежедневие и от живота. И понеже, както казах, неведнъж идва Великден, имаме много добра идея за украса. Първо ще ви кажа, че една моя добра приятелка прави чудни великденски яйца, като ги украсява с техниката декупаж, облепяне с салфетки. Разбира се, тя използва много специални салфетки и затова яйцата стават много специални. Така, тази техника е приложима, разбира се, не само в този случай, а да речем за връщане към живот на стари мебели. Как точно се прави и върху всички повърхности ли може да се приложи, може да опитате, ако искате, но не преди да видите репортажа на колегите ни от Благоевград. Намираме се в студиото на Анелия Зайкова, която по професия е козметик, но от 8 години се занимава с декопаж и е направила наистина десетки неща. Например, ето показваме една кутия за бижута, разделители за книги или преди, че идва Великден, една идея може да дадем за декорация на едни такива великденски яйца. Анелия е участвала и е помагала на много хора да се научат да правят декопаж в благотворителни училища, които организират към православния център тук в Благоевград, за да могат след това да бъдат събрани средства за кухнята за бедни тук в града. Именно тя днес ще ни покаже и всъщност върху всичко ли може да бъде направено и да бъде декорирано с салфетки или може би оризова хартия, защото знам, че се използва. Анелия, това е изкуство, което е познато още от средновековието в Европа. Доколкото аз знам, китайците са го измислили много отдавна. Точно така, хартията е тяхна.
Там нататък обаче възможно ли да го приложим? Виждам, че си ни подготвила свещи като, като подложка, какво е необходимо и каква е предварителната обработка на, на материята, която сме решили да украсяваме? Декупаж по принцип може да се прави върху всякаква повърхност. Декупаж се наричат гощи салфетна техника, защото най-лесно се прави с салфетка. И на пазара има огромно изобилие от различни декори на салфетки, от които се изрязва, то от френския глагол декупе идва, изрязвам, изрязва се мотив. Ние сега с теб ще направим тези свещи. Да, ще направим една свещ, защото декупаж върху свещ се прави най-лесно. Защо? Всъщност при свеща не се изисква предварителна обработка на повърхността. А може направо върху свеща да се залепи най-горния слой. Виж сега. После почваш от центъра към периферията да заглаждаш, за да може да избегнеш образуването на бръчки. Ако се образува някъде бръчка, може ли да я... Ако се образува, да, ако се образува някъде бръчка, на свеща е лесна работа, защото после като изсъхне напълно, взимаме една лъжица и с това изпъкналото на лъжицата търкаме лекичко. И то потъва. В другите тънки моменти да не се скъса самата салфетка. Да, тя е крехка салфетката, но пък и не е чак толкова. Най-важното при декупажа, първото и най-важното е хубаво да се подготви повърхността. Колкото е по-гладка повърхността, толкова повече има нужда от грунт. Грунт, който да направи сцепление между повърхността и всички останали бои, които слагаме отгоре. Всички продукти, с които се работи, задължително са на водна основа. Идеята е мотива толкова добре да се прелее на повърхността, която да копираме, че да не личи, че е залепено, да не е като апликация, да е като рисунка. След грунт, обаче, когато казваш, че така, е гладка... Когато, ето сега, тук, например, стъклото е гладка повърхност. А тук съм направила, вече тук съм сложила медиум, грунт. Медиума се слага е така с една гъбичка и лекичко се растила навсякъде на много тънък слой. То вижте как изглежда матово. Сега вече върху този грунт можем да продължим с да правим основата. Основата задължително трябва да ни бъде или бяла, или много-много светла, защото салфетката става прозрачна. Всичко на пръв поглед изглежда много лесно. Могат ли обаче хората сами вкъщи да се опитат да направят нещо подобно? С едни такива неща? Всеки може. Всеки може. Нали? Когато вече декупажа... това е едно приложно изкуство. Нали? Зависи кой какви умения има, нали? Но... Иска се сръчност, но, например, не се изисква да можеш да рисуваш. За финал искам да дадем на нашите зрители една такава идея за великденска украса. Ето едно е такова яйце, което може сами вкъщи да направите, а всъщност може вкъщи и по този начин да бъдат декорирани и самите яйца, да. Великденските, като... Само, не са, че... Не са кухи, нали така? Да, не са кухи, само, че когато правим истински яйца за ядене, не можем да работим с тези бои. Можем да работим с салфетка, но работим с сладкарски бои. Мисля, че наистина успяхме да бъдем полезни на нашите зрители, да им дадем съвети за наистина една красива великденска украса, която могат сами да направят. Аз лично ще опитам да направя вкъщи такива неща. Страхотна идея за всякаква украса. За мебели, които са изгубили блясък си или са наранени. Изобщо в предаването ви даваме такива идеи. Такова беше днешното предаване в деня след изборите. 60 минути от България. И макар, че сме предаване зона свободна от политика, то не значи, че сме безучастни към проблемите на обществото. Те пък на свой ред са пряко свързани с властта, с управлението и с изборите. Всичко за тях и последните резултати гледайте след минути по света и у нас. Така се разделяме до утре в 5. Надяваме се отново да бъдете с нас.